тази проверка, която е възложена, ще върви последния начин и ще бъде извършена последния начин. Почва се с най-големите активи, приватизирани активи. Най-големите не като стойност на сделката, а като активи. Защото Кремиковци е ясно какъв актив е, а беше продаден за 1 долар или беше или за 1 евро, не мога да ви кажа. Така че вървим от най-големите сделки и към следващите и следващите и следващите. Ще се върви на етапи по 10, по 20 фирми, ще се, след като се подават и са проверени от съответните структури на ДАНС и са събрали информация от Сметната палата, от Министерство на економиката, от Министерство на финансите, ще обобщават тази информация по 10, 20 или 30 фирми, не знам каква ще преценят те, ще бъде подавана в прокуратурата, а отделно прокуратурата след това по всяка сделка ще направи анализ, има ли основания за реализиране на наказателната отговорност. Това смятаме да направим. И съответно всяка сделка ще бъде публично оповестена тази информация, да се запознаят българските граждани какво сме констатирали. И това, което ще бъде направено още в началото, поне така сме се разбрали, да стане ясно каква е сметката на приватизационния процес. А сметката е колко активи са продадени и също това колко пари са влезли.